представя, просто ще да се молиш за даден област, ако тя обаче е в Божията воля. Защото има пример Божието Слово, когато хора са постили, но не са получили крайната цел на поста, защото не постиха в Божията воля. Така че има го и това. Много, много е силно желанието в църквата. Нещата, които са развалени, т.е. възстановени, има много силно желание след годините и вековете, в които много мълцина са били тези, които са познавали Господа и са служили на Господа. Виждаме, че през последните всъщност 4-5 века църквата започна да се събужда и да се възстановява. Имало е времена, когато църквата не е ходила в наследството си. Не, че сега това е станало съвсем факт, но ние все повече отиваме към момента, в който това, което ни е обещано в Христос, всичко, което ни е дадено, цялото това богатство, изповядано с вярата Божието Слово и Божието име, че идва времето, когато църквата, живата, истинска, реална, няма значение, както много често казвам и казват, няма значение табелката, деноминацията, всичко ще бъде възстановено и църквата наистина ще ходи в цялото си наследство. Както има ранен дъжд, така има и късен дъжд, Божието Слово. Аз нямам видение дали дъжда започва леко и после става силен. Има хора, които са може би експерти в тези неща. Но аз знам, че лека по лека навлизаме в това време. Има моменти, в които аз самия съм усещал капките върху себе си, но съм усещал и малко капчици. Но вярвам съм за дъжд. Вярвам за дъжд. Четем Словото на Бога, Лука 21 глава, 29-30 стих. И каза им притча: погледнете смокинята и всичките дървета. Всичките дървета кои? Кои дървета? Около нея, може би. Така, и следващия стих. Когато вече покарат ви, вие като видите това, самия знаете, че лятото е вече близо. Има три важни. То едното някой може да каже, че не е дърво, но аз ще го зложа категорията на дървета, за да не бъде по-лесно. Има три важни дървета в Божието Слово. Маслина, смокиня и лоза. Лозата е преобраз на църквата. За вас може да не е дърво, за някой може да е грас и нещо друго, за мен е дърво. Лозата е преобраз на църквата. Смокинята е преобраз на нацията, народа, Израел. Маслината обаче е преобраз и на двете. Словото Божие в Римляни говори за питомната и за дивата маслина. Защото все пак, когато можем да отделим средства, те да ми на салатката, ако може, да сложим малко цехтин. Вижте, маслината винаги ще е свързана с помазанието, с това, което може да освободи. И както Израил има нужда от Духа на Бога, така и църквата има нужда от Духа на Бога. Но когато говори Словото Божие за смокиня, когато говори за лоза, говори и за Израил, говори за църквата. Тук той, Божието Слово, говори за Израил. Има един мъж, който е еврей, казва се Теодор Герцел. Той всъщност вярвам, че чрез Бога е казал, че
До 50 години ще има нация Израел. Точно 48 години след като го е казал, това се е случило съвсем реално. И това слово в 29 и в 30 стих на 21-та глава се е изпълнило. Обаче, забелязвате ли, че там Словото Божие казва не само смокинята трябва да наблюдаваме. Трябва да наблюдаваме другите дървета, т.е. трябва да наблюдаваме събитията, това, което се случва в нациите около Израел. Някой ще каже, че картината е ясна, но не е лошо понякога просто да поглеждаме нататък, защото Исус е казва да гледаме. Сега за някой това е Средния изток, ние тук в България ще кажем в Близкия изток. Трябва да наблюдаваме събитията. Не казвам да сме политически ангажирани, но ние трябва да наблюдаваме събитията. Всичко, което се случва в Израел или около Израел, е нещо, което църквата не може да пропусне и да се прави, че все едно, че това не е интересува. Ако Исус слага вниманието ни към всичко това, значи и ние трябва да го сложим. И винаги, когато чуя някакви новини, свързани с Израел, моите уши така, да, слуха ми са наостре и се опитам да разбера за какво става това. То вече е станало като някакъв добър навик в мене. Надявам се, че във вас, когато чуете някаква информация за Израел, дори когато, да кажем, в Средиземно море откриват петрол или газ, предполагам, че това по някаква причина, макар че този газ или този петрол може би не идва в България, но би трябвало да ни радва, че Бог благославя народа си. Вижте, защо говоря за възстановяването? Защото 18 века всъщност евреите са чакали да влязат в наследството си, да влязат в земята политически, на национално ниво. Трябвало да имат 18 века. Но вижте, минали са векове, откакто църквата се родила на Пересадница, имало е време на опустошение, имало е време на голям мрак. И сега ние виждаме как всичко се събужда. И как се изпълнява това слово, което казва стани ти, който спиш. Възкръсни от мъртвите. И просто ние виждаме всичко това. И аз лично съм много благословен да видя църквата много по-различна от времето, когато бях дете. Режима беше друг, не бяха много вярващите. Трябва да ви кажа, че като ходихме на християнски събор, може да видя всички християни почти на едно място. Или с някакви изключения, но да ви кажа, направо се познаваха християните по небърим, защото не бяха много. Но нещата се промениха. Влязах в ново време и църквите започнаха да растат. Все нови и нови служители идват. Предполагам, че като влезете някъде в виртуалното пространство, виждате нови и нови лица, които проповядват, получават, правят разни конферентни връзки, правят подкастове, правят разни клипове и всякакви неща. Нещо, което преди 89-та беше просто немислимо. Дори нямаше интернет. Така че, брати и сестри, много неща се променили. Но все още, ние виждаме, че има окови в живота ни, които трябва да бъдат отхвърлени. И когато започне да бъде запостна, ще ви направи впечатление колко много се говоря за това. Има едно слово, и аз много държа да го видите, в Йовил 2.25, не само така сложихме един акцент предната седмица. Йовил 2.25. И ще ви възвърна, т.е. ще възстанови годините, които изпояде скакалецът, изедникът, прагът и лапачът. Моята голяма войска, която пратих между вас. Тя ще каже, защо Бог ще праща такива неща? Проща, разбирате, той просто я остави тази войска. Поради греха на църквата, поради отстъплението на църквата, поради отстъплението в истината. Имайте предвид и си спомнете малко от историята, че имало години, в които хората, макар че имало в
някакъв си вид писмен Библията, тя не е била достъпна за много хора изобщо. Божието Слово е било абсолютно недостъпна. Тя е била достъпна само за определен брой лица. И то не за да разпространят Евангелието, а за да ползват за всяка друга цел. Всъщност, скакалеца знаете какво е, а изедника знаете какво е? Изедника това е червия. Прагът е бръмбара, а лапачът е гасеницата. Знаете ли, от тези четири категории, които унищожават посеви, унищожават така културните видове по земята, знаете ли кой от четирите, кой какво яде, кой какво обича да яде? Ако има три от категориите, които повече си падат по листата, има една от категориите, които си падат по месецната част. И това е точно изедникът или червят. Той много си пада по... Точно по плода. Другите по-си падат да унищожат това, което ще попречи на плода да се развие, докато червят атакува самия. И Бог казва всичко това, което ни е измъчвало през годините. Защото, дайте да си признаем, сега кажа безброй, да си признаем, че има неща в живота ни, които, от които трябва да бъдем изчистени до края. Да. Някой от нас да не видим усещането, че всичко в живота му е толкова кристално, чисто, ясно и осветено, че просто деца казват, Бог какво да прави, освен да приведе при себе си. Някои чувства ли са така, като Енох, който до голяма степен така много се определи като едно най-праведните личности след Христос. И Иоанн Кръстител, убеден от самия Христос, че от родените от жена няма по-друг. Нали голям от нея. Смятате ли, че има области в живота ни, които трябва да бъдем изчистени? Да. В начина си на мислене, говорение, начина чувства и неща, които са останали в сърцата ни. Някой да ни се засегне, ако каже, че сигурно има някои духове, които още измъчват душите ни. Всичко подлежи на възстановяване, всичко подлежи на изчистване и това добро време за нас. Амин. За добро време. Добро време за църквата, не само за тук, не говорим само за разлика. Аз вярвам това нещо. Естествено, че ако гледате в естественото, хич няма да видим това. Но, ако гледаме духа на нещата, ако гледаме духа на писанията, аз виждам друго. Иоанн 10:16 да прочетем. Словото, което може би водещите на около 5000 деноминации света няма да харесат. Но аз това не искам да бъда груб тази сутрин, но не ни интересува. Важно е Бог да ни събира около себе си. Важно е Бог да ни води. Важно е Духа да върши своята работа между нас. И каза, други овце имам, които не са от тази кошара, и тях трябва да доведам, и ще чуят гласът ми, и ще станат едно стадо. Една църква с един пастир, Господ Исус Христос. Няма да бъде. Амин. Ние сме само другите пастири, или пастири, или пресвитери, или епископи. Ние сме само, както казва на друго място, Словото на Бога. Ние сме само безполезни слуги, то важи не само за пастирите, естествено, които сме извършили това, което е трябвало, сме били длъжни да извършим. Знам, че това е голям удар за всяка остатъчна гордост в нас, но ние сме само безполезни слуги. Много ли да заболя? Служиш, Бог казва, безполезно.
Да четем Словото в Битие, 49-та глава, 10-я стих. Обаче я ще се отворя, защото искам на нещо да напремна. 49-10. Но след 10-я ще ми позволите да направим преглед и на 11-я стих. Подобно слово може да намерите в... Няма да го търсим. В Иван 12:32, там казва Исус: аз като бъда издигнат, ще привлека всички по себе си. Смисълът на това е: не ще липсва скита от Юда, нито управител. Не. Не, съм как трябва сред носете му, докле дойде сило или мирни и няма ще се покоряват. Или, мога се каже, ще се съберат около него племена. Но вижте 11 стих. Понеже говорихме малко за лозата и за безполезния слуга, като връзва за лозата оселчето си и за отборната лоза жребчето на лозлицата си, ще опере с вино дрехата си и с кръвта на гроздето облеклото си. Първата лоза и втората лоза става просто една и съща лоза. Тя не е просто лоза, тя е специален, специален сорт, специална лоза. И казва, на нея ще завържа оселчето си. Дори словото сравнява това оселче с жребче, което говори за сила. И казва, оселчето ще бъде вързано за лозата. Само да не греша, да отворим и да погледнем Матей 24-45. Едно много съществено слово. Матей 24-45. Кой е онзи, който оправил дрехата с вино? Кой е осел? Лозата, знаете, че църква. Кой е прочие верният и разумен слуга, когато господарят с дрехата, която е изпрана с вино, му е поставил на дугочарието си, за да им дава храна на време? Има ли такива слуги, които хранят добре църквата? Има ли такива слуги Божии, които дават храна, нуждата духовна храна на събранията, в богослуженията, в... Има ли слушатели, които проповядват Словото на Бога? Трябва да има. Виждате ли колко общо има това Слово със Слово? Просто Бог ми го припомня това Слово, когато четях Битие 49-та глава. Защото вижте, ако в един служител няма силата на Бога, който е поставен да отговаря за душите, това са предавания на събранието. Това, което в сърцето на служителя, това се до голяма степен се предава в сърцата на хората. Ако служителът е вял, заспал, аз така студен, това се предава на събранието. Когато един служител е твърде сдържан, както съвременната дума може би така, твърде обран, в връзките си с другите, това се предава на другите. Вижте, колкото по... Ако много официално се държи един служител с другите, така се държат и хората в църквата. Ако той е отворен, показваш любов, показваш близост, така е в цялото събрание. Вижте, в крайна сметка, децата ни не правят ли това, което са виждали от своите родители? Аз мисля, че е така. Вие как мисля? Не правят ли нещата точно така, както си ги видяли майка, така го правиш? Татко, те го правиш и аз те го правя.
Халелуя! Обичате ли тази молитва, отче наш? Да. Как звучи в ушите ви, когато кажете да дойде Твоето царство? Добре. Да бъде Твоето време. Ние всъщност не викаме ли към Бога, освен всичко казвам другото. Не казвам ли, Господи, възстанови църквата си. Възстанови ни в цялото наследство. Стига тия скакалци, стига тия черви, стига тия бръмбари, стига тия касеници, стига се изяждали листата, стига се изяждали плодовете. Вижте, както имало момент на опустошение, 18 века Израел е чакал да влезе в държавата. Така, като почнем от първи век църквата добре, втори век църквата добре, трети век църквата добре. И след трети век, четвърти вече не е толкова добре, пети вече не е толкова добре. Вече става съвсем официализирано цялото вярване. Так, так, так. И трябва да минат около 10 века и църквата да почне така лека-полека да се съвзема. Има 10 века и се губят на църквата, разбирате. Не, че не е имало вярващи, не, че не е имало, как да кажа, души и вярващи, които да са разпознати като тяло Христово. Виждате ли колко много чака Господ неговата църква да се изправи и да извърши неговата воля. И тази молитва, отче наш, да бъде реална, истинска. Нещо съвсем истинско в живота ни. Какво да кажем за поста? Имаме време, не? За поста. Въпросът ще открием в постовството. Поста тази тема, понеже поста ми е така, мога да кажа, че имам някакво разбиране за поста. Много истинско това слово, което ще четем след малко в 58 глава Исаия. Брати и сестри, поста не бива да става причина за перчене между вярващи. Точно за това. Аз ще започна от там. Да започна от чисто. Плътският нюанс, който някои вкарват. Много е плътко това. Виж ма, аз колко много съм постил. Брати и сестри, по-добре, по-малко. И поставена цел, която да се изпълни, отколкото един дълъг продължителен пост, който повече всичко издържа като едно мъчение, наказание и целта не е постигната. На следващо място, повечето от нас постят за неща, свързани с лично изграждане, духовно изграждане. Али някои малко го украсяват, не казват истината, но казват, аз постя за да смиря душата си. Брати и сестри, трябва поста да мине отвъд всичко това. Бог има много по-високи цели с поста. За Исус се каза, че докато е постът постигната 40 дена, когато са свършвали дните, той обръднял. Когато са вече към края, когато са навършвали 40 дена, той обръднял. Всъщност не каза, че е бил ожадял, каза, че е бил обръднял. Въпросът с течностите е бил ясен, че той е ползвал. Той е спремал и течности. Познавам хора, които 9 до 10, максимум до 12 съм чел за някои се изтършали без вода. Но аз ви казвам, че ако Бог не ви въведе в някаква свръхестествена област да постите, вие не можете да си повече това време без вода. И изобщо, брати и сестри, ако нямате наистина водичество, ясното водичество на Бога за тези неща. Защо не експериментирайте с дълги пости без вода? Защо не го правите това? И чел съм свидетелството на човек, който 70 дена е бил без храна и вода. Но това е изключително рядък случай, който човек е просто свръхестествено е постил. Няма как да останеш жив.
Моисей е постил два пъти по 40 дни. Аз също съм постил два пъти по 40, но само изглед от завес. Нормалният пост е между две хранени обикновени. От изглед от завес. Вижте, когато Давид се греши с Версавея, той пости една седмица, за да ни приведе Бог детето нещо да му се случи, обаче Бог го прибра. Той си пости, после какво направи, прекрати поста, измисля, скъпа са и каза, ще мога направи. Така че няма пост, който да промени Божията воля. Ако пост е по Божията воля, той ще има резултат. Но ако той не е по Божията воля, той няма да има резултат. Смятайте, че примерно Уесли като основател, да кажем, на методистското движение и казал, никога няма да ръкоположа служител, ако не пости всяка среда и всеки петък до 40 тона. Никога казал няма да ръкоположа. Просто постенето е било като... Ако искате го кажете като религиозно правило, като ориентира за духовност или каквото искате го кажете. Но хората са били категорични. Чарлз Фини, друг служител на Бога, казва, че когато всеки се молиш със силата, понеже Бог е вършил велики дела чрез него, не чули сам, отивал в гората и постър по ден 20 молил. И каза силата, отново се връщаш в мене и аз отивах да върша Божията воля. Постър комбинира с молитва, дава наистина добри плодове и да дава добри резултати. Но както виждате, особено при Чарлз Фини, той е постил, за да има силата от Бога да извърши онова, за което е бил поставен да го извърши. И да четем тази така известна глава. Ако не стигне времето, ще продължим с разсъжденията другата седмица, но не искам да бързам с тази глава. 58 глава Исаия, ще започнем от първия стих. Четене с разбиране. Да. Ама не е много важно. Да. Тази глава ще и чувъркаме просто. Просто ще тълкуваме, ще обясняваме. Бавно четем. Добре, знаете ли също защо Бог е казал бавно, да бъде бавно и говорят? Забелязвам се, колко по-бързо говорим. То не само да не се разбира, от друга страна, шанса да вкараме нещо по смисъл и като думи и да не бъдем правилно разбрани е много голям. Да. Много бързото говорене означава, че няма вкарана достатъчно много стойност на думите. Тоест, тебе приказването е като някакъв вид спорт. Не правете спорт от приказването. Ако няма какво да кажете, някъде нищо не казвате. Понякога питат, що мълчиш. Аз искам да тренирам говорене. А пък многото говорене е шанса да сгреши, че е твърде висок. Извикай силно. Не се щади. Издигни гласа си като тръба, та изяви на людите ми какво? Беззаконието им и на Яковия дом греховете им. Тоест, Бог се обръща към пророка и казва. Издигам те като пророк. Да издигнеш своя пророчески глас. И да им кажеш. Къде е грешът? Втория стих. Сега тук човек почва да се чуди за какво става дума. Много интересно. Втори стих, като четеш втори стих, си кажа, Господи, какво беззаконие, ти виж какво прави? При все това ти ме търсят всеки ден. И намирате ли нещо лошо от това да търсиш Господа всеки ден? Не. Аз лично не мога да намеря. Смятате ли, че Бог ще осъди, т.е. ще ни укори някой ден, да каже, укорявам те за това, че ти ме търсиш всеки ден? Мислите нещо лошо от това?
и желаят да учат пътищата ми. Прекрасно! Прекрасно, брати и сестри, не е хубаво да търсиш Бога и пътищата. И желаят така, като народ, който е извършил правда и не е оставил постановлението на своя Бог. Те искат от мене праведни постановления и желаят да се приближат при Бога. Тоест, те винаги търсят някаква насока, търсят някакви указания, търсят нещата, които аз харесвам и одобрявам. Искат аз да им ги кажа и ние да се съобразим с това, което Бог каже. До тук всичко изглежда много добре. Щях да се чуш първи стих какво прави там. Да видим третия стих. Започваме отдалеч. Защото постихме, казват, а ти не виждаш. Те не само казват, са се съобразили. И казват, Господи, ние само търсим да разберем закона, постановлението. Ти дори постим. Защо смирихме душата? Ето казвам, в тези пости, ние, Господи, се смирихме душите. А ти не внимаваш. А ти как можа да не видиш колко дни на лето ни постим? Ето в деля на постите си, какво казва Бог, сега много внимателно влезте в нещата. Вие се предавате на своите си удоволствия. Как може човек, като пости, да се, да се предава на удоволствие? Явно са го правили. Значи си има някакви плътски занимания. Всички и нещо са си мислили нещо за себе си, нещо са планирали да чрез постенито си да получат така вътрешно удовлетворение, да кажем. Да си начешат егото ли, или чрез поста да си осигурят определено положение, определени придобивки. Ето в деня на постите си вие се предавате на своите си удоволствия и изисквате да ви се вършат всичките ви работи. Тоест, аз постя, Господи, всичко трябва да ми е окей вече. Тоест, те се използвали поста и всички тези неща, смисълта, как да си осигуря по-добър начин на живота. А сега, като се погледнем ние тук, вярващите, всички ние толкова скъпоценни брати и сестри, не правим ли понякога подобни неща? Искаме заради това, че постим, заради това, че даваме на Бога, заради това, че се молим много. Искаме някак си Бог така, така добро внимание, че всичко ли в живота ни да бъде помет и масло. И всъщност, какво става? Че всичко сме го направили заради себе си, а не за да угодим на Бога. Нещо в сърцето ни не е както трябва да бъде. Четвърти стих. Те нещата отиват още по-нататък. Ето вие постите, за да се припирате и карате. Спомних си една среща с един брат, тук наскоро, не от нашето събрание, не от този град, ще кажа друг свят, друг град. И той почна да бърза поста си. И аз му споделих ли как съм постът. И той ми каза, това е нищо не е. Ти знаеш как съм постила се. И аз си към Боже, какъв е смисъл от това? Все едно, аз съм постил 5 дена, да кажем, някой той при мен да ми каже, аз постих един ден. И аз да кажа, какво ще правя сега ти? Ти знаеш колко трябва, аз 5 дена съм постил. Как пъти може ти? Виждате ли колко е нелепо? Колко е нелепо? Но той може да е постил брата или сестрата един ден, но Бог да е, и тя да е изпълнила целта на поста, Бог да е стъпил, да е дал, да отговори. А ти може да си постил 5 дена и да си начесал по недостатък.
То просто изглежда като оня фил с мистър Бин, където спечели от лотарията едно пътешествие. Да. С старата направо, смешна стана. И казва, ето вие постите, за да се прибирате и карате. И за да биете нечестиво с пестици. Днес не постите така, защото да се чуе горе. Къде горе? При Бога. Гласа си. Карате се. Постите, за да се доказвате един на друг. Да показвате себе си кой е по-праведен и кой е по-свят. Аз съм постил толкова, защото Бог ми казал да постя. А не да се сравнявам с някой. Защото имаше нужда тези два периода в живота ми, Бог каза, разбери, за да имаш успех, за да има развитие и за да се случват нещата, просто трябва да постиш. То трябва да бъде резултат от твоето взаимоотношение с Бога. А не да се сравняваме. Следващо тия стих. Такъв ли е постът, който аз съм избрал? Може ли да ползвам друг превод? Да. Не е ли това постът, който аз съм избрал? Да се развързват връзките, при мен, знаете ли какво пише? На безбожието. Една от главните теми на поста, главните цели на поста е ти в поста си да се, Павел ще каже, противопоставиш, да се съпротивиш на духа на Антихрист, който, както казва в писание 2 глава на 2 стих, който действа в умовете на нечестивите, на непокорните, на синовете на непокорството. Ти се съпротивяваш на духа на Антихрист. Защото точно този дух действа и докато се чудим защо някой не иска да дойде в събранието, имайте предвид, че то е защото няма съпротива срещу духа на Антихрист. Това е духа на безбожието. Нещо да не се знаме в стиховете. Може да. Аз пък не... На 6. Развързваш несправедливите окови. Несправедливите окови, това е безбожието. Колко от нас сме постили с мисълта и молитвата, не само с разбирането и молитвата. В името на Исус разчупвам оковите на духа на безбожие, духа на Антихрист. Без Божие, ако сменя без Бог, ако сменя без Христос, какво става? Антихрист. Не случайно в посланието, първото послание на Йоан се говори точно за този дух. Не само Христос говори. Йоан също говори за този дух. Може ли следващия път, когато постим, ние да застанем в молитва и да кажем в името на Исус, разчупвам оковите на духа на Антихрист, духа на безбожие. И това да бъде една от основните теми на молитвите ни, основните неща, цели на молитвите ни. Следващото, което казвам, да се разхлапат възлите на Ерема. Защо ни пише направо да се скъсат? Защото понякога това, което правим, действа в разслабване, но няма окончателно падане на нещата. Забелязваш, че понякога път трябва да сме постили, да сме се молили повече, за да може и връзки тотално да падна. Спомнете си, имаше случай, когато Христос се моли за един сляп човек. Два пъти се помоли, докато той е пробива напълно. Първият път, когато Исус се помоли за него, той виждаше сенки. Каза нещо от хората, като дървете така. Вторият път, когато се помоли, всичко приключи. Понякога твоя пост само ще разслабя връзките, да може човека да си поеме въздух. Или това, за което се молиш, просто да има раздишване.
Но реално постът трябва да бъде повторен или продължен. И молитвата също, за да може връзките напълно да паднат. Нали не очаквате просто с едно пост и едно молене всичко да се отиде, което кажете. Така. Да се разхлабват възлите на ярема, да се пускат на свобода огнетелите и да разчупите всеки ярем. Тоест, постът и молитвата заедно с включено заедно. Когато е в Божията воля, ти се обличаш в силата на Духа, да може, защото трябва сила, за да може да бъде един затвор отворен, за да може един вериги да бъдат скъсани. Трябва сила, трябва помазание, сила трябва. Тези окови не могат да паднат с човешка сила, те могат да паднат само чрез силата на Светия Дух. Дори да вземе една малка верига, и тук имаме мъже в църквата, дори тънка да е, колко са способни от нас да скъсат, дори по-тънка вече. То по-скоро май учетите ще скочат, отколкото да скъсат. Спомняте ли си онзи мъж, който беше обладал от легион демони в Кадалинската земя? Казват, връзват, кога е късаш всички връзки, всичко късам. Вериги. Да, точно да. Значи, ако това може да стане чрез силата на ада, то какво би могло да прави от духа, говоря? Сега надявам се, че няма ти до затвора в Ловец, Белене, Смелене, ти да почти да барва в София. Бели, няма да прави това, не трябва ти. Да не говорим духовно. Каква сила трябва от духа в от небето, за да може всичко това да бъде скъсано. Продължаваме нататък. Не е ли да разделиш хляба си с балдия? Да. Ще кажеш, брат, аз после какво ще разделям? Ама, да ти после ще ме тама, значи имаш останало. Да. И да заведеш в дом сирома си без покрив. Тук направо ще наведем дома надолу. Да. Ще почна да броя дъските си на подиума. Направо потавам срам. Само като го чета това нещо, потавам срам. Да. Когато видиш гол да го обличаш и хич да не минаваме с този метър, защото ви се отговоря, ако имаш една, там, колко две ли за... Ама някой нарочно се хваща за думата. Ама аз имам само една лица, ти можеш да имаш една лица, ама имаш две бузи. Или три пловера. Никой не може да измърне Господа. Ти можеш да имаш само една лица. Може да имаш две, три фанери, бузи, така. Пловери, какво? Разберете ли, няма мърдане. Няма мърдане. Този пост би трябвало да отвори очите ни за Божието Слово, за отношението ни към света около нас. Представяш си, постиш и раздаваш храна. И така и ние аромати са пред тебе, ти му дадеш да еди. Знаете ли, когато постиш, колко се изостря някои сетива? Всички. Искай да представи си постил си, да кажем една седмица и сега взема един хляб от фурната и как разчупя наблизо до носа ти. Направо ще бъде като... Когато видиш гол да го обличаш, обаче виждате ли как продължава словото? И да се не криеш. И да не се криеш от своите... Еднокръвни. За кого набляга особено? Еднокръвни. Първо казвам в Новия Завет. Първо, ти може да мислиш за много хора, но първо трябва да мисля за своите си. Значи аз трябва първо да разделя хляба се с моите проповеди по вяра. Тогава светлината ти ще изгрее.
Спомняте ли си има едно слово, и как искам да го подарите още малко, което казва, духът на човека е светило Господне. Те ли виж? Виждате ли? Когато ти вършиш това, духът ти се извисява. Духът, твой новороден дух, наистина взема управлението на душата и тялото. Той наистина демонстрира Божията слава. Защото в духът си, ние сме новата раса, новите човеци в Исус Христос. Ти показваш светлината на Бога на живота си. Вече светлината не е под чиника, не е под легена, не е под коритото, както си. Тя се висна, разбирате ли? Тогава светлината ти ще изгрее като зората и здравето ти скоро ще процъфти. Той за здравето. Бог каза, няма нужда да приемаш картичка за нова година за здраве. Просто пусти правилно и здравето ти, и самоли правилно, и здравето ти ще разцъфне. Ако са те боляли старите, няма. Ако те е боляла често главата, няма. Айде сега да не продължаваме. Обаче са тук е малик градът. Мърко, боли, дай ми сила. Правдата ти ще върви пред теб. Когато Павел пише на Солунци в първата глава, първото послание, той казва, че за тяхната вяра се е чуло навсякъде. За тяхната правда се е чуло на много места, разбирате ли? Представете си, отивате някъде и казва слуха за това, което ти върши за Бога, да изпревари. Какво ще кажеш за само? Е, няма се бити гърдите да кажеш, аз, ти знаеш кой съм аз? Просто смирено ще бъдете една смирена светлина. Така. Правдата ти ще върви пред тебе и славата Господна ще ти бъде задна стража. Защо ти е необходимо славата Господна да ти е задна стража? Знаете ли защо? Защото на някой плъцки няма да му харесва и ще започне да говори с кръпът ти. Колкото повече някой свети в духа, духовните благодарят на Бога и се възхищават на Господа, а плъцките почват, ами ти знаеш си го там, ти сега да не си мислиш, тя тя работа, не точно така, почват. Обаче славата Господна казва, тоест, че те опазват. От, как се казва, от Джове Герва. Продължаваме. Още имате ли малко търпение? Няма да ли нам до края? Търсим един много важен момент, към се мере. Тогава ще викаш и Господ ще отговаря. Кой не иска да бъде в позиция? Искаш от Бога, той отговаря. Кой иска да бъде в тази позиция? Всички искат да бъде. Ти извикаш и той ще ти каже, ето ми. Ако махнеш от сред себе си ерема, т.е. кой е ерем? Вътре в твоята душица. Да. Соченето с пръс. Извите думи, ако раздаваш хляба си на гладния, това е като малко резюме на горното, и насищаш на скърбената душа. Имате ли добри думи за тези, които са наскърбени между вас? Имате ли добри думи на Бога? И ви казват, брат, моли, моли са, собраш. Имате ли думи на насърчение към онези, които са отпаднали тук? И насищаш на скърбената душа, запетайка, тогава светлината ти ще грее в тъмнината. И сега това, което си прочита, нали, съпросият си. И мракът ти, твоя мрак, ще бъде като плавния. Коя част на деня е плавния? На обяд. След това колко часа е това? Знаете какво означава? Че ако изпълняш целта на поста, така както е заповядано в Исаия 58 глава, първо, т.е. твоя пост ще изпълни целите на Бога. Духа на Антихрист, духа на болести, всичко свързано с това,
да махне всеки комод от обладание души, думите, които ти има за наскърбените, хляба, който ще дадеш, послона, който ще направиш, казва здравето, че ще разцъфне, така и така. И най-важното, всяко тъмно място в твоя живот ще се обърне, ще стане светло. Твоя мрак. Някой, както е християните, Божия демат, демони. И мракът ти казва, ще стане този. Значи нещо е било тъмно, а станало светло. Има ли възстановяване? Има ли изцеление в това слово? Да. Има. Господ ще те води постоянно, ще насища душата ти в суша. Тоест, когато на другите им е зле, ти ще продължиш да бъдеш добре. Да, амин. И ще дава сила на костите ти, някакъв като се справя на същата теба, коленцата, но Бог дава сила. И ти ще бъдеш като напоява на градина. До кога? Дори когато я слушам много хубаво. И като воден извор, о, само малко време дайте. Притча 20, притча 25. Много ще ме докажа това слово, искам да го свърша. Точно ти слово. Намерението на човека е като дълбока вода. Притча 25. И разумният ще го извади. Ще извади тази вода. Намерението сърцето на човека е като дълбока вода, но разумен човек ще го извади. Yeah. Брати и сестри, едно от най... вижте ли, важните ли, как да кажа, моменти в духовния ми живот е това, което е в духа, да бъде разбрано от ума. Само разумните хора правят връзка това, което Бог полага в духа ти и връзката с ума. Само разумният човек. Знаете ли защо тези пет девици всъщност е една от причините? Защо са били казани, наречени неразумни? Не защото са били глупави. Неразумен не значи, че си глупав, а означава, че си ползвал ума за грешните неща. Разумен означава, че е ползвал ума си за правилните неща. Разумният пие от правилния извор. Неразумният пие от грешния извор. Разумните хора винаги извличат това, което в духа Бог полага да бъде разбрано от ума, защото ако не бъде разбрано от ума, водата ще остане долу. Това полза, че имаш кладенец, ако не си пусвал кофата, с въжето ли там, с веригата, с пото и да извадиш вода. Каква полза? Това полза да имаш водата, ако не можеш да извлечеш и да напояваш градината си. Каква полза, че първа България, втора в Европа по броя минерални извори, ако голяма част от хората, чието ли не могат да отидат на спа или балнеология или нещо на друго, каква полза, че има такова богатство, примерно, горе, плът. Полза. Като толкова много хора могат чрез този божествен дар, божествен дар, да бъдат изцелени, да бъдат оздравени. Не е ли такава хора? И продължаваме. Ти ще бъдеш като напоява на градина и като воден извор, чието води не пресъхват. Ти винаги ще търсиш духа и умът ти винаги ще има разбиране за това, което е духа. Ти винаги ще извличаш от живота на Бога в твоя живот, за да бъдеш живот за другите. И идващите, и забелязвате, и идващите от теб ще се градят. Това, което ти ще причиниш, това, което ти ще повлияеш на света и идващите от теб, роденото от теб, роденото от твоя дух, родени синове, дъщери на Бога, ще се градят отдавна за последните места. Защо? Защото си имали добрия пример. Той са видяли, той правят. Ще изправиш основите на много поколения и ще се наречеш възстановител на развалините, възобновител на пътища за живеене. Нямам време да обяснявам пътища за живеене. Само ще кажа, че истинският път в Бога води в живота. Бог да ви благослови. Свидетелства и нужди.